Значи да, сметата от това тесто е сигурно със своята консистенция относно твърдина. Лепа, на раците лепа и трябва да се Значи самото тесто покажува дека трябва да се додаде брашно. Любице, твоето? Не, ги оставам, аз още ги Още ставам. трябва брашно. Да, ги ставам, ама да трябва да бъде изработено маргарин, но това по-лесно ќе изработено. Значи рецептата е по-удобна основа, ама самото тесто и самата работа покажува колко трябва да се коригира сега добави за максимум. Значи по-добро е да се додаде по-малко брашно, отеко на замисъл да се направя твърдината колко ще ни отговаря, отколко да се додава вода. Пак ще се направя потребната консистенция, ама по-практично и по-оправдано е да се додава брашно, отколкото да се додаде вода. Затова брашното по-малко нека става и се покаже колко трябва да се додаде от тек на работа.